Здравейте! Принципно не правя такива видеа, обаче с надеждата да предпазя повече хора да не се случи това, което се случи на мен, искам да ви разкажа за моите проблеми с компанията, мобилната компания Yetel. Как чужденци пробват българите. Значи, ползвам интернет, домашен интернет, който е мобилен, който може да се мести. Това е една антенка, заедно с рутер, в комбинация работят и така можеш да ползваш интернет услугата. Преди 2 години и половина подписах договор с тях, за да може да го ползвам на вилата си. Там бех инсталирал камери, за да може да имам наблюдение. Знаете, че камерите работят с интернет, за да може да имаш реално наблюдение постоянно на телефон или на компютър. Така, ползвах го 2 години там. След това го прехвърлих на друг адрес в града. Не споменавам градове, не споменавам местности, не споменавам нищо. Ползване и там половин година, като преди няколко дни отивам до магазина на Yetel и казвам, че искам да променя адреса. Да го ползвам на село, в близост на 20 км от конкретния град, който вече се ползва. Те ми казват, че аз ползвам 5G услуга и не мога да премина от 5G към 4G. Това е невъзможно. Добре, съгласявам се с това нещо. И съм готов да го върна обратно на първия адрес и там да го ползвам пак за камерите. Обаче, тук още една греда. Не може да се върне вече там, защото клетката, мобилната клетка, е вече пълна и е технически невъзможно да получавам сигнал. И те ми остават един единствен вариант, в който аз да се откажа от услугите им, да прекратя договора, в който трябва да платя неустойка от 380 лева. Звънях на оператора, на сътрудници, на къде ли не, в сайта им, оплаквания, жалби. Буквално нищо. В магазините също, в друг магазин, в близост, в друг град, същата работа. Дори получих съвет от сътрудник. Ако искам да го дам на някой приятел, да си го ползва. Добре, вие ми кажете, кой е прецакан всъщност? Аз или Yetel? Кажете ми къде аз имам избор да ползвам, при положение, че аз им давам 2 възможности. Просто физически са ми такива възможностите. На 2 места те казват, че на 2 не може. При положение, че на второто място е ползван 2 години и е активиран там. Кажете ми, да се чувствам ли прецакан? Това видео го правя, за да мога да предпазя други хора, като мен, да бъдат прецакани. Множество път съм ставал свидетел в магазините на операторите, не само Yetel, как масово баламосват и лъжат възрастни хора. Вземете си това сега е на промоция и човека си мисли, че го купува това нещо и го ползва с месечен абонамент, който ще бъде винаги един и същи. Те така изопачават нещата, че въобще да не се акцентира върху това, че това е само за 3-4 месеца от договора, който е 2-3 години. 2 години всъщност.
масово чужденците, защото това са чужди оператори, това не са български оператори, мамят българите. Грабят ни. И не само аз съм прецакан. И след мен ще има някой, и преди мен е имал някой. Затова го правя, за да мога да отворя очите на хората, които видят това клипче. Просто да не бъдат в моето състояние. Аз сега ще си платя тия пари, ще се махна от тях, обаче те просто чакат следващия. Това е. Благодаря.